Здравейте! В това видео ще отговоря на един от най-често задаваните ми въпроси напоследък и това е какво да съдържа едно видео. Много често моите клиенти ми казват: имам идея, обаче не знам как да я структурирам във видео, знам как да напиша статия по въпроса, обаче не мога да се сетя как да направя видео по темата. Ето защо съм ви подготвила една много полезна информация, която ще ви помогне още от утре да знаете как да структурирате своето видео. И още в началото казвам, че тази информация важи за видеа, които са като този, който в момента аз правя, т.е. образователни видеа или видеа свързани с коментари на някаква тема или видеа, в които ще покажем нещо. Първата част от видеото е една от най-важните, защото именно тя задържа вниманието на потребителите. Това е частта, която трае до 6 или 7 секунди и още в нея привличате вниманието и човек решава дали да остане до края да ви изгледа или не. Така че зависи от вас, зависи от това доколко ще го заинтригувате. Сега ще ви дам няколко идеи как може да стартирате видеята си за този изключително кратък отрязък от време. Тук имаме време за едно-две изречения или за един въпрос. Може да започнете с провокиращ въпрос по темата, който ще прикове вниманието и ще накара човек да остане да ви гледа до края. А ако показвате нещо, покажете крайният продукт, готовият резултат в началото, за да може това да събуди любопитството и да предизвика човек да гледа как се е получило всичко това. След като вече сме привлекли вниманието и човек е останал да ни гледа, след тези 6-7 секунди можем вече да поставим графичният елемент, който искаме, с името на канала ни в YouTube, с нашето си име, ако искаме да изграждаме личен бранд или каквото прецените. Често срещана грешка е, че обикновено хората започват с графичния елемент, той продължава 10-15 секунди, човек превърта напред, за да избегне този момент и всъщност изпуска началото на видеото. След като сме направили тази така наречена шапка или графичният елемент, вече пристъпваме към същността. Ако говорим по важна тема, добре е предварително да имаме структурирани няколко подточки от темата, няколко много важни момента, на които да акцентираме по време на видеото. Тук трябва да сме наясно защо темата, по която говорим, е важна и защо тя би заинтригувала хората, които ни гледат. И така се движим стъпка по стъпка към качествено и полезно съдържание. Запомняме думата полезно, защото понякога, колкото и качествено да сме реализирали нашата продукция, ако тя не е полезна за хората, до които искате да стигнете, те тогава просто ще ви подминат. След като сме споменали най-важните акценти от темата, е момента да приключим. Тук е важно да подбудите вашите зрители да направят нещо. Може това да е да посетят сайта ви, може да е да гледат следващото ви видео по темата, може да е да се изтеглят безплатната ви книжка. И тук внимаваме за нещо много важно и това е да изброите едно или две неща, които желаете вашите зрители да направят. И така, това са 4-те печеливши компонента за вашето видео. Ако желаете да направя отделни видеа за всеки от тях, можете да ми дадете един лайк или да ми оставите коментар в секцията за коментари. Ако такъв тип видеа са ви полезни или интересни, споделяйте ги с ваши приятели, абонирайте се за канала на Медиастарт и очаквайте полезна информация от нас.